Дами, дами, господа, тук виждате нагледно, не знам дали се видях хубаво, пак ще го покажа, нагледно част от телекомуникационните оператори, аз така не съм се старал да го напиша по-така четливо, не, по-красиво четливо, красиво четливо, така с ръката. Deutsche Telekom Group Германия, Айно Австрия, са два телекома в България, не знам дали сте го знали това нещо, както и ЕЧЕЛ, PPF Телеком, където имат така разширение в бизнеса в Сърбия, в Унгария, в Източна Европа, БТК Виваком, Виваком да е по-лесно, Булсатком България, аз груп да е от Телекома, сам, че там съм пред регистрация, това го спрямо го приказвам, да не е дразнител. Български Телеком и Телевизия, България Балчик. СКА Телевизия България, град Бургас, Добруджа кабел, Балканиан Airways България, град Пловдив, MVNO Mobile Virtual Network Operation Европейския съюз, това са на Испания, Франция, Германия, Великобритания, Албания, Северна Македония, България, това е виртуален нетворк, виртуален мобилен оператор. Ако имате желание да разберете какво е, можете съвсем спокойно да влезете да прочетете. Защо го направих? Това е част от списъка. Част от списъка. Другото продължение е част от списъка. Това е... сме малко от България, реално погледнато. Има и още от България. Ние сме по-малки в сравнение с другите държави. Но ще ви кажа следното нещо. Тук няма съмнително подозрително. Тук има... Сега ще ви обясня какви са минусите. Минусите, най-големите минуси, които аз съм забелязал в менеджерството през последните години в България, до някъде и в чужбина, са следните. Това е обяснението и анализа спрямо обслужването, общото обслужване и статистика спрямо постигнати и минусови резултати спрямо кол-центрове. Казвам го по този начин, защото не е лесно. Сега ще ви кажа защо. При мое изчисление, ако аз се обаждам, един човек се обажда за един същи проблем, мога да направя 360 обаждания в 5 дена в седмицата или те се явяват, чакайте малко сега, на минута обаждане, спрямо 8 часа, може да го смете в седмицата 5 дена, спрямо един път една сълта, примерно, спрямо продължението и в месеца колко обаждания, като са брои последния начин, до неизчистване на проблема на даден човек. Но има хора, които пък го правят по начин, по който пък хората започват да се трудят на различни телекомуникационни оператори и обслужване и продължението, по начин, по който е апгрейд на системата спрямо положителния имидж относно служителя. Аз по този начин го казвам. Няма да коментирам нещо отпреди, което е съвсем нормално, защото някои хора са дразнят, ама нямат право да са дразнят. Това, което мога да кажа. Също така, моето мнение е, че трябва да се спре да се блокират потребители временно за един месец до неизясняване на причината и до неосъвършенстване на системата. Дори да е едно и също после, то поне ще бъде поддържаща част работа. Разбирате ли? Защото и специалисти в кол-центри IT сектора и продължението и други тези, които са със средно или висше образование, не точно така специализирано, те се научават по някакъв начин. Това се отнася и за чужбина и за България, не само за България. Мисълта ми беше следната. Че колкото по-така на момент състояние разнообразие има в годината, макар едно и също, винаги може да се задоволява мирогледа, но не е натрупване на мозъка с информация.
това, което мога да кажа, да. Защото и при мен го има същия ефект, първо почивка, отдих, изчистване на информацията, знанието от мозъка. Изчистване означава намаляне на обема информация в мозъка, памет, мозъчна памет, където реално погледнато, човек се успокоява и почне да мисли по начин, по който не съществува толкова много технологии, много ни мисли, живееш малко по-така, примерно разходки, туризъм, каране на колело, има и още едно нещо, фитнес, добра храна, туризъм, ресторанти и така нататък. Това са начини, по които самия организъм свиква. И това е гаранция, където ще има така периодично по-малко натоварване. Ето сега, примерно, аз мога да ви кажа моята оценка за такса сграда там, където аз живея и извън, където аз живея, 5-10. Защо не съм отличник? Ами, защото, примерно, имам ини минуси, ама няма да ги казвам. Примерно, едно и също, на висок тон едно и също, изнерващо едно и също, по някое изпадане на плюс 18 години, като ми превърти шайбата, примерно, нали, то монотонно едно и също човек, нали, по този начин. Но то е било по начин, по който аз съм следил поведението на един човек, не е цел да го използваш човека като опитна мишка, защото самият човек, примерно аз, не искам такъв живот. Са, нали, аз съм бил свидетел, примерно човека се е доса като така, едни мелодични приказки, но аз като член на политическа партия и член на общото мислене на политическите партии в България, в Европейския съюз и в Европейския съюз по принцип, никога не бих употребил в речника, поне при мен е така, никога не бих употребил никога не съм успявал да употребявам в изречението. Съжалявам, че така гледам пространството като умрял. Това беше майтап. Продължението, което исках да кажа, е следното. Аз се изразявам по друг мелодичен, професионален начин, но не е буквалния смисъл. Другото ми изречение, което ми дойде в мозъка, ма то като тече мозъчната мисъл в мозъка, не е много лесно. Че в моята медия е моите различни държания, не винаги заснети, са, и обясненията ми са били свързани на човек, който е на различна възраст. Това, което мога да кажа. Всичко добро ви пожелавам и най-важното, здравето и бистър поглед в съзнанието на човек. И най-вече то е достатъчно.